Букани ме. Нали са, аз мога да се отдалеча много, защото самия кабел е дълъг, но самият джойстик е направен на едно нещо, защото има и други две работи, които те са за телефона, ама аз не мога и тях да ги свържа. И сега мога да се отдалеча на 1 метър с слушалките, ама джойстика не може на 20 см. Ужас. Еми за да светят аз. И дори ако не се лъжа, дори да говоря. Брат, цял ден търся с кой гира, а поне сега ще игра с някой. Сега къде си не си офърнете? Не игра на нищо. Чакай. Абе ти да... Не. Ами... Къде ме? Мировър 4-6. Къде ме? Сега ще е вакна. Как ставаш? Час се забрал. Алехандро 87. Алехандро. Защо си Алехандро, а не Алехандра? Ама и в Twitch съм така, ма в Twitch съм Алехандро 88 долна. Зубър. Во? Нищо. Абе, Алдаре! Ти изкарам в даско шестици, бе, ламер. Ами кой изкараш? Двойки? Да. Брат, аре, моля ти се рози всеки час по телефон. Ама не се играе Fortnite, ама не тъмрам. Така. Сега. Ето, покамвам те. Ето го този момник, бе. Омер. Аз знам какво начало. Ама ти къде си? Колко ти поканата не ми да. Така, без тъшак. Наркоман, бе. Не, бе. Пиши ми, че не мога да вляза. Да нямаш направи, че ти дава опцията да ме ебайтнеш. Не, бе, аз не те намирам. Я чай да си рестартирам играта. Защо? Слушам. Не ми кажи, че разтретира играта. Не съм. Добре, имаш късмет. Знам как ти джуна без да те ебайтвам. От PlayStation ще ебайтвам те, ама... сега не мога ти се на живо. Мога. Джойна. Не, па я ме поседи, бе. Готов джойнат. Готов джойнат. Аз съм хакер, просто знам начин. Да, бе, ти. Чат след 4 часа и половина, най-накрая се свържах. Дай да играм на едно в едно, тук ще влизам в играта. Пускай, ще ми мързи да пуска. Добре. Искаш ли да пит? Какво дали искам? Да пит. Какво е това? Това. Не. Това е най-малният пит, който аз съм намирал.
Грешен мап. Няма да играя Zero Build. Ако играя Zero Build, няма да знам колко. Да, ето. Ето го е да пит. Какво получи за хора да бъде? Hoverboard. Яко. Се пребивам като куче. Знаеш колко е трудно? Ти буквално, ако се качиш, веднага ще падне. Знаеш ли защо? Защото ако си мърднеш леко кръка напред и назад, то почва се върти. И аз така паднах и се пребих. И да ритваме си кръка. Я не се сме. Искаш ли да ти го подаря и да видим как на първата секунда ще паднеш. Искам да го направиш, без да закачаш, без да се хващаш на нищо за първи път. Искаш ли да ти кажа едно нещо? Ко? Аз се пребивам навънка докато хода. Аре, моля ти се. Това е много смешно! Ти си пребиваш с хеверборд, аз се пребивам бате навънка без нищо. Хеверборда е другото, е бързо. Добре, пак това където имаш, ти си пребиваш, ама аз се пребивам навънка като хора сам. Моето и по-зле, аз много повече ма боли, защото аз се прави завъртания. Ама аз Знаеш, парам... че... Да не ти кам как. Ама ти знаеш кой е ган? Че ако седиш от ховерборда, има шанс да продължи напред и да те бусне и ти да паднеш по гръб по глава. На това случи ли се? Не, ама на мен ми се случи. Чакай ще го направя да ми свети. Защото като свети и тъй. Така чуваме ли се добре? Майко, Да. ти много голям. Брат, кабел разбираш ли, че е по-голям от мен? Аз съм 1,40 м, а кабел е поне 2 метра. Чакай да питам се, стремява, Дорен, ти колко метра си? Ко? Колко метра си? Един... Колко... Не ти. Колко метра си? 1,70 м. Значи аз съм 1,70 м. Ко? Еми има 1,80 м. Аз Виж си колко? колкото... 1,73 м. Аз съм 1,73 м. Аз съм 1,40 м с... голям си, браво. Къде си? Значи си колкото маста. По тая лойка. Ама аре да след да си биме. Малко няма да говоря. Слез долу.
Аре, къде си? Дени. Дени. Участвам в водите. Борен. То докато дойде брат аз... Вече ще сме направо... 4 скил. Кам. Ами не стана игра. Къде си? Дени. Кой чух? Чиз. Къде си? Тук ли си? Не. Добре. Ало, тук ли си? Да. Добре. Това да го сплита ли? Да. Как стана беше 200? Ти не мога цели, бе. Чакай, Чакай, ти си закрил. Ама слушалката е много дълга кабела и ме е страх да ни игра тук, да ни използвам толкова много топора. Защото ме е страх да ми стане лошо. Бега бе, ламер. Какво означава ламер? Може да ми кажеш. Че си нуп. А ти пък си флопър. Кой е това? Си аутист. 300. Какво? Абе, я кажи 300. 300. Кора ми мотор, газет и писта. Какво я пак? Дре кажи 300. 300. Кора ми мотор, газет и писта. Бара, ще пей ме и джойска ми се върти сама камерата. Значи на тебе се нещо
все нещо ти се чупи. Не, Шираш? действително. Пробвам се изняе. Върти! Успях. Я се покажи. Добре. Майко, колко съм крив, до сега съм те ботнал, бе. Сам трябва да играя малко повече време и ще ми се прави. Къде съм взела, а? Беге, Флопър. Ти пък си флопър. И сега ще да наричам флопър. Яди. Не! Не успях. Клип, монграл, класик. О, майко! Мистер Се! Мистер Севич! Беге, бе, Ламар. Ламер, ама табия, а? Ама, не сплитвай, бе, Лайнар. Добре, няма сплитвам. Те, бе. Ламер си ти. Мистер Севич! О, маля, Мистер Севич! Майко, аз съм много добър монграл, бе. Аз съм монграл 1, 2, 3 АБЦ. Аз съм монграл АБЦ. А ти си слабия Кликс. Ти си Блейк. Блейк. Fucking Blake. The fucking kid is got Clipped Blake, you know. И знае, просто не го казвам днес. Просто Блейк е гаджето на Съмърсет, новото буфа. А пък нали Клик се стане, повечето хора мърдат Блейк както мене. И заради това казвам, че ти си Блейк. Ама не го приемай, че си слаб, просто така казвам. Благодаря. Ама обаче играе с човек, който играе Chapter 3. Знаеш само, че съм играл с Chapter 3? Да бия. Чекай, бе, Ламар, аз си от 10-ти сезон. Виж къде е Chapter. Няма да му убиш. Те ли? Значи ти си, защото че направо, че взема нещо и че го строшам в земята, разбираш. Да ти дам ли да ме убиш да се успокоиш? Не бе го докато. Значи искаш да рейдж купиш, добре. Абе, аз се чуке, бе, брат. Аз също съм трайхард. Ти си правиш базук. Брат, щупен ми е джойстика, нищо не мога да направя. Значи... Аз не знам как те ударих персоналата, аз не съм хакер, не ме лепортвай. Майко, ако му убиш. Мукни. Мукни, Днес играя с разбираш. шупен джойстик, взет камерата му се върти и пак успявам да убия. А не знаеш, че ако играя 1 час на този джойстик и няма ми се върти камерата, ще стана още по-добър. А представи си, защо сега табия. Значи не е много добре, не си много добър. Знаеш ли, когато ти си мислиш, че успееш да ме убиш? Нямаме на стрим. На стрим ли искаш това? Дай ми. Ако влез на стрим, ще да се изложиш през всички хора, знаеш ли? Ама аз се стримам в момента. Добре, че никой не те гледа, нали? Гледат. Гледата, мама, как плачеш. Казах го на шега просто, ако ще го мислих, не се обиждай. Аз ще го имам такива. Ох, майко, как те оцелих, бе? Майко, къв съм хакер. Не, няма да ме репортваш. Не.
Добре. Сега брат гледаш. Sorry, your friend is ban you for cheating. Оп. Какво? Не, ти си хакер, аз се ударих. Имаме ли право на хилове? Не. Чакай си ги дропна. Готово. Да, ти ако искаш ми щупи цялата... Ако искаш ми щупи целия град. Майко! Знаеш ли, ако бях те ударил първи, това ще е най-добрият клип, който аз съм правил. Добре, трябва да споменаш, че това беше добро, това не е за клип, нали? То клип ще... То стрим сигурно няма да го запазва. Само как, ако бях се кликнал в някой така, ще да кай майко, брат. Такъв хубав клип. Брат, в момента мога да троля. Що си толкова слаб, бе? Да, нам бе човек, Да не да. си стигнал. Майнар. Заради това не игра с такива, защото ме обиждат. Ако не се измениш, ще стегна на макс. Извинявай. Добре. Ай, ще ти дам малко рундове да се оправиш човечка, да видим как реди можеш да рейдж квитваш. Направо не е добре да играя. Чакай, ще дойда при тебе. Ето виж, тук съм. Ай, обима. Майко, колко си зле. Човек, как не мога да ме оцелиш? Седи на едно място. Мърдам съм много малко и ти не мога да ме оцелиш. Добре, ако седна на едно място и сама вкъщи, успееш ли да ме убиш? Ери, чака. Когато играеш от сезон трудно, той потвърдява, че играят. Не ми се... Че играят чаптър 1. И ти му викаш, много си добър за чаптър 1, ама вземаш да го клипаш въобще. Топ. Къде си, бе? Ето. Що съм мютнал, Ами... Ама малко рейчкото. Джойстика ми се оправи, брат, съжалявам, но джойстика ми се оправи. Не те препоръчвам да не ме биш от близко, защото джойстика ми се оправи. Което е много зле за теб. Я не му ръжкай, че ще взема с теб, майко, той иска да стана траха. Пичове, на Twitch стрима, ако може само някой да гифне една роичка. И TikTok. Майко, от 100 човека, бе. Хора, трябва да ги направим 120, поне. Дизахме си трябва, че ги направим 120. Къде стримаш, бе, Ламер? На Twitch. Имам 5 човека с латра. Имаш ти. Хора, ако той ще го успе да му уби. Ай, хора! Да. Браво, бе! Да. Twitch. В Twitch има ни родички, тапанаро. И сливам в TikTok от която е мишка, бе. И как ти TikTok? Не казвам. Ще вземеш нещо да напишеш някаква глупост и ще табабна. Абе. Чакай сега, Ако ме денсиш, ако ме убиеш, ще съжаляваш прекалено много. Ако ме изденсиш един път. Ще съжаляваш прекалено много за случилото и ще искам всичко да се върне обратно. Като в момента съм много ядосан и... Ай, хора, той ще ме убил,
ама хайнграунда, бе. Днеска е събота, аз съм на работа. Ах, леле. Трудното ли? Айде! Ще убиваш ли още мен? Усещам... А? Усещам как ще изчупам, аз те след малко. Замази на мен. Ама ако ме биш, не ми дейси, защото ще става много това, защото когато ми дейсят, направих един бас, ако някой ми дейси, като ме уби. И такова, ще трябва да си стегна, трябва да си ударя много силно джойстика. Пичове, направихме 115 човека, айди! Шервате, тагвайте, който искате че правите, само трябва да направим 120 човека и ми дадат 200 ли. Им дадат 10 лева. Ама яла при мене, бе! Като толкова много искаш, дойда. Ама... Искаш ли сега се стегна на Макс? Ами дай 10 последователя. Хора, как си тиктока? Не, аз стримам тикток, стримам в Twitch. Еми, от какво стримваш? От PlayStation? Хора, сега ще ви изпратя линк, чакай да изпратя линк. Ти не знаеш как се казва. Брат, в мета пращам снимка на... Искам в ето ето и нещо, в ето е лайв да плейте, искам да направите 200... Искам да се абонирате. И искам от всички човека да отидат там, ако мой. Значи ако ми бе на 200 човека да гледам... Казаха, че си прекалено слаб за нас. Ние гледаме само и хората, които играят от чаптър 1. Алехандро, от кой чаптър играеш? Каза, че трябва ма крипил, за да гледат, защото нали съм прекалено добър. Не вярват. Искат да ма клипнеш. И чуя, ама той ще ме убил А става ли ако ме уби? Да, съм иска да ме клипнеш. Я се видя бос ми мек. Стига бе ламер, стига бе деба, майка му деба. Ми кажеш още по-ламер, още повече е досъм. Не го казвай. И чуя, мисля да спирам стрима, защото вземам малко да го излагам и което не ми харесва и ще взема да ма бамнат. Нали няма да кажа глупости, Няма да кажа глупости. Алехандро, айде да ни кажеш глупости да не ма бамнат. Ау, да. Игра Fortnite. Сте си много добър човек. Ти? Нищо. Не знам какво бе. Тук е при мен. И така. Добре, минус 7, трябва да ти бие една каска. Добре, повече или направо. Аутофайер, къде си? Не, брат, ама аутофайер, ами го няма. Което не е 6. Teraz skoczyłam high grounda, człowiek. Да, това беше много. Ай хора, спрям тича. Чао, до утре. Утре в 8 часа се виждам пак, ай чао.
Обичам те, и аз вас. Ай, чао. Готов спрях, между другото. Кайфа. Имаш само да стегна колко ти искам. Нали знаеш, защото сега съм се стегнал. Защото заради хората, нали, да не станеш много смешен. Ще не излагам хора. Аз съм приятел. Сега. Не ми Слушай, си да така едни мои приятели и те ще извадят едни други хора и да те гледат как умираш. Не. Или искаш да се дам пред всички тях? Кое искаш? Да. Нито едното. Но кое искаш? Искаш да имаш последователи. Бонус 50 последователи, не е ли нищо за тебе? Пак и нещо, не съм ли прав? Тръгвай се от мене. Аре бе, майка ти деба. Ти си голяма жена. Сега стана... Пускам в тик. Да снимам от TikTok, така. Сега ето пичага, взе много да ме нерви, нали така? Сега искам всеки един от вас да му джойни в стрима и да го гледа как ще умре. Що не искате? Добре гледайте от мен, че моята част върви на 0 пинг. Искам да ви така, знаеш ли защо съм толкова добър? Върви на 30 пинг. Да ти кажа ли в кой сервер играя? Искаш да ти кажа в кой сервер играя? Чакай. Алехандро! О. Искаш да вървиш на много малко пинг, на 30-20. Значи рано на 40. Отиди на Германия серверите. На Германия е най-добрият сервер. Окей. Защото братовче ми принципно му върви на 60 пинг, нали? А пък сега му върви на 30 или на 20. Ама ако може да ми даде тъпото нещо да го направя. Герман. Готово. Чакай, аз се направих да ме иди на Геро. Ти къде си, мога да Леха? питам нещо. О. Къде ги той за сървърите на Германия? Дено. Тото. Ама да се сменя банка. Човек, къде е това за езика? Оф! Той ми дава! Оф! Ще поудея. Ма сега се сети. English. English. Окей. Направи ли го на Германия? Не. На мене ми върви окей. Ама да стои ми дава от Германия!
искам на Германия да отиш, оттам върви на 20 и на 30 пинг. Ако не ми дадеш на Германия, ще съжаляваш игра. Yes. Не мога да разбера. Това 74 MS, ако е на по-малко, значи е по-добре. Ако е на повече, е по-зле. Или какво означава? Да, но. Ало? Не знам. Какво? Не знам. Добре, къде си? Долу. Бяха ми пошарите, заради това стана толкова слаб. Не! Тъпото ми прозорчи, защо не ми дава слава сега? Топ. Вече ма би. Не може да оправя човек слушалките от брат. Ти само убиваш. Прав ли съм? Виж го е. Майко тая тъпа с няколко още един път не дай да едитна наша подея. Ще ме спазариде патроните. Какво? Ха-ха! Майко, още ли път? Я ще чакай малко само, ако може, Защо това? Този кабел е толкова дълъг. На мен този кабел го настъпвам без да искам и ми се изключва слушалките. И от това ще поудея. Знаеш какво? Ще я строя с дърво този път. Не, да не се взела с тегъж, а? Няма да играм такива. Ако някой се стегне, е дете. Ето и аз се стегам. В момента, ама защо не съм се стегнал. Ха-ха. Добре, това ако аз съм го идитнал така грози. Не, върна ми. Чакай. Уби ли мале? Нищо. Чакай, ти сега ми кажеш, че си ме фармил с... Прикилове ли? Сега. Прикилове. Убила няколко пъти, докато нямах... Що бегаш, ела тук да си поговорим, по-мъжки. Това са работи от един човек, който е много добър на Fortnite. И тези трикове никой няма да ги научи, защото трябва да му е деца. Леле, ще потея. Какво станало е? Тико. Мухти. Що? Ще откача. Къде си, уе? Искам да те срещна с едно здравей. Брати, верно ли дойде? Колко ти бих, може да ми кажеш. И ми кажи на колко си. Кажи ми на колко си първо искам да знам. 67 горе. Брата, остане на поне 179 и ще я бия каска да умреш. Сега ще ти кажеш, откъде знае, че ще я бия каска, защото използвам мембот. Сигурно се не използвам нищо. Така и добре. Само трябва да чакам перфектния момент, в който ще имам
Ми дава да ви уля. Майко, не успях да удара. Ще направя едно нещо, ама не ме би. Чакай, виж сега. Оп. Оп. Давай бе, виж. Айде! Марто is not human. А ти той нищо при стената, бе. Може да се спомпа, ако беше го направил, ще да ме убиш, знаеш ли? Ако беше... Ама... Ако беше спомпа, ще да ме убиш. Знаеш ли? Добре, това беше добро. Само дето... Айде, ла тука. Оттам няма да ти е удобно. Казах ли, че? Направя съм някои трикове, които много трудни, ще успееш да ма хитнеш. Добре, най-добро е виж. Там където е рампата, там да отидеш. Отиди зад мене, просто и ще си, може би жив. Абе, човек, аз съм много прост. Идваш ли? Виса, не. Отиди от другата страна. Оттам, от тук ще те убия. Оттам ще... Не бе! Отиди от другата страна и че от тук ще те убия. И там ще те убия. Заради това ти казвам да отидеш от другата страна, сега им кажеш, че ти по-лесно ме убиеш. Виса, не му би. Сега ще ти покажа къде най-лесно мога да убиеш един човек. Не му би обаче. Само ще покажа. Ела. Ако човека... Ела тука. Ако човека е направил така, виж са. Примерно тази ситуация. Човека се е сложил рампа. Ако е зад него рампата, нали той е зад нея. От и тук трябва да му влееш. Защото ако му влееш от тука, виж са. Чупиш стената, вземаш стената. Правиш прозорче, той тръгва да едитва, той удря стената и просто... Тей, разбра ли? Искам сега да го направиш, ама не, чакай да го направя. Да ви какво се запомни. Аз ще кажа това. Не го прави още. Добре, давай. Дитни сега прозорче. Така. Виждаш ли колко лесно му биш демиджа? Дори да... Рапни се. Ама сега не е човека за стената. Когато човека не е за стената, просто отиваш отпред, нали? Защото... Знаеш защо. Ти, да ти покажа един трик, не ме би. Вися, ще направя един бокс. Да сложа една рампа и тей. Сега искам... Ела тука. Сега искам да застанеш и тука. Вземи стената. Направи прозорче. Сега искам да направиш прозорче и да почнеш да ме стреляш. Вися. Оп! Ти чупиш стената и аз просто те бия. Дай сега видим дали ще се получи. Чакай. Чакай да го направя. Тъй правим. Не бе, чакай бе. Аз ще кажа кола. Не мога да го дитна катвората. Давай сега! Оп, майко, колко съм зелен, чакай. Давай. Видиш ли? Просто ти правиш, веднага, и като го направиш, веднага скачаш, човека чупи рампата, там се познаеш до пумпата и ти го стреляш. Добър трик, ля? И аз сега го направи и ти да видим дали ще получиш. Ама не ме бива, направи го ти. Не бе, гладко, направи си един тука бокс. Така, сега слушай една рампа. Тя идни към мене да е той. Чакай, това се може да иди към рампа. Рампата трябва да идниш към мене. Добре, готово. Дай. Чакай. Не така. Обърня на другата страна. Ух, че ме изплаши.
Майко, тая пиратка. Наобратно да е стената, бе. Как наобратно? Ето и. Виса, иди ти да ти покажа как искам да го направиш. Отгоре иди ти. Добре, как запомни какво ти... Виса. Ей, те е стената, нали? Ей, те. Искам сега да едитнеш ей, те. Бе, чак да мога. Как така не може, е? Е така? Раз, да можеш ти... Как не можеш? Ако не можеш, значи си... Майко мила, колко си зле. Какво? Как може да идеш с стената, това да Виса. Ела ми в бокса. Ще направя бокс. Скочи сега тук. Скочи. Скочи. Ела тук. Въгъла ела. Ела тук въгъла. Моля те. Скочи така. Сега искам да едитнеш стената, ето, ей така. Ама аз не мога да едитвам такива стълбички, бе. Да ти кажа ли как? Ела, виж. Е така. Искам сега обаче да си направиш един бокс. Бе. Ама не. Теба тъпи, бой деба, майка ти И деба. сега как го направи? Не знам, нека си го направих. Знаеш ли какво трябва да направи за едитнеш така? Виж сега. За едитнеш така, виж сега как трябва. Трябва, нали, ей тук по средата и тук, нали. Имаш едно малко квадратче. Като го хванеш него, даваш назаде. За получата. Аре бе, майка ти дебем. Ама ли ти си колко си добър? Нали? Майко, дой сега. Кой е старал? О, направи си един бокс. Беге, Знаеш кой ла? дай да си бимен, че аз си без това се спри. Ла така. Служи една в стена. Така ли се слага? Добре, хайде, служи, не. Аз трябва да дойда. Идвам. О, човек! С какъв играе човек? Давай, едитни го да... Сега... И застани и тук въгъла, тук застани. Сега тук... тук имаш едно квадратче. И си мърдаш камерата назад. От тей там, назад. Там. Мърдаш си камерата от тук назад. Сега не мърдай. Не едитвай нищо. Аз ще кажа кога трябва да едитваш. Така, стой. Сега има прозорци, човека. Сега застани въгъла и я едитни като... Я едитни както си беше преди. Така ли беше преди? Не. Застани там в ъгъла. Чакай малко. Това никога няма да го направиш, ако така ти стената. Застани там. Ей там. Така. Накрая. Ох! Че паднах. Сега служи една стена към мене. Сега... Защо скочи? Опа, знае. Сега... Да кажем, че си го едитнал. Пак ли мръдна? Не мърдай. Сега. Скочи сега. Човека чупи стената и ти просто го убиваш, защото той не може толкова бързо. Разбираш ли го? Ама се упражняй с едитване, защото си много зле. Брат, значи не ми пука, че съм зле с едитване, разбираш? Но то, че те така няма да я правиш. Е много полезна за мамене. Особено за реалистик. Сега ще я направя, ще умреш.
Дай бе. Какво? Не успях да скоча. Това виж нарочно само да загрееш. Сега искаш ли да се стегна на макс или какво искаш? Не, аз спирам дираша да ще ми писна. Писна ти само да убивам, нали? Да, и с много ще си нерва. Искаш ли на Battle Royale? Не, аз спирам дираша да не иска толкова. Мара? Не, аз може да идвам верно. Брат, я виждаш колко бързо идвам и лай виж. Опа. Колко бързо мога да идваш прозорче? Искам да видям. Не мога. Искам, добре, виж мене, виж мене, виж мене. Това ще си ти очаквам. Нали? А виж мене. Брат, никога няма убиш. Ще ме убиш, да, ако не се стегна. Играйте на 29 кръв и дори ми скликнах. Ако ме убиш, ще ти гифна. Това е събро и бях много малко хелт. Искаш да направя нещо, на което никога няма да убиш, чакай. Ще играе на по-малко от 20 кръв. С златен спас ли играеш? Да, но още. Златка, наби ми каскам, Сега имам на 15 хел. Сега ми даваш 10 секунди да нафармя. 1, 2, давай, почвай. Не искам толкова много. Ще нафармя много хайграунд. Ако някой е ръчни, по-добре направо сега да го държиш, ако набиш каска да умре. Според мен, де. На майка ти путката. Аха. Музика ли спусна, бе? Не, си трябва ми чуш. Добре. Кой иска да ти гифна? Още един път няма да убиш. Този път ще ти игра на максилът. Ако този път ме убиш, ти гифтвам за 500 някакъв емоци или кирка. Сделка? Добре, вземаш ни, което е хубаво. Добре, направим една каска. Оп. На колко? Сега съм точно на едно. Аз съм точно на едно. Аз съм на 30. Сега ако умра, колко ще реш кои трамани. Сега реш кои траха канти мешката. Искам да ти дам втори шанс. Аз спирам, че ще откачу. V-Bucks. Брат, мурата, печелиш гифт от мене, безплатно. Добре бе, айде, дева, тъпа ти рарева. Ако му биш един път, давам ти още 3 шанса. Сделка? Аре, сделка, давай. Майко, знаеш ли колко е гадно сега, защото аз ако го загубя, буквално ти гифтвам. Заради това сега ще стегна на макс. Не. От сега ще на снега, че мога да взема хайграунда и ако взема хайграунда ти си дет. Про хайграунда е най-важното нещо, да, ама... Ти явно не се усещаш, че ако вземеш хайграунда, аз съм дет. Брат, вземи тъпен хайграунд, строй! Защо те е страх? Тихо ще откача. Ама имаш още 3 шанса.
3 опита, бе. Брат, знаеш ли, че ако беше ме ударил, чак да умра. Не, прицаках съм много тежко. На колко си? На 85, ти на колко си? 44. Аз съм дата. Ама имаш 3 опита. Никой не знае, ако ме удариш по корема, буквално аз съм дете. Майко, бе съм... А ти не ми наби демидж. Набих ти 8. Ти ли? Да. Не, брат, хай граунд! Мъкни, Добре. искам да мъкнеш. 2 опита имаш още. Мъкни. Имаш надежда, 2 опита. Мъкни, ще откача. Искаш ли да бъда бокснат? Тихо, не. Какво те стои? Ури го не. Да. Няма да успееш. О? Ти са трол на... Може. Лай. Ти си наркоман, лай. Как толкова бързо ми биш демджонсните? 21. Фрак. Майко. Ти още имаш ли стена? Да, бе, чай. На колко си? Превъртех. Да ти дам ли още 2 опита или един искаш? Бе, бал съм, майка. Дам ти още Скачвам. 2. Айде, един. Айде! Добре, аз сега към чо. Имаш още 2. Превъртех, ще лепнах. Добре, човек, искаш все пак да ти гипна. Искаш се... Не си чуш. Ти гифт. Искаш гифт все пак. Не, пази си V-Bucks. Ко? Пази си V-Bucks. Що е? За какво ще ги харчиш? За тебе е Отдре колко V-Bucks имаш. 1500. Наре ги ми някакъв за 200. Ти не успя да ме биеш. Съжалявам. До няма нещо хубаво за 200, бе. Лут ли се? Колко бе? Няма нещо хубаво за 200. Не ти трябва такива глупости. Чай, какво да си за 500 бе? За 500 има. И то много. На кой искаш да играем? На нищо, сега спирам. И стрим и род. Добре, чао. Чо. Чао. Така, чат. Хоствам ви. При... Чат, хоствам ви при... Ганев.
И утре сутринта се чуме. Само чакайте. Какво стана, бе? Нищо. Много бавно нещо, а? Ай, днеска ще играеш ли пак? Не. Що, бе? Добре, чао! Чао. Чао. Чат, който ми Бриганев. Чао, лек, спокойна вечер, весели празници, утре ще чуме.